единствените луди тук. Светкавици имаше, не просто валеше. Си пазех живота, хора. Жестока вечеря. Часът е 4:20. Добре дошли в Бали! В тази поредица ви взимам с нас на двумесечното ни азиатско пътешествие, в което ще обиколим 4 държави и безброй красиви места. Ще ядем традиционна храна, ще се слеем с местните, ще се потопим в културата и ще се впуснем в какви ли не нови преживявания. В днешния епизод сме в Кинтамани и Улуато, от вулкана до океана. И вече сме в Бали, любимото ни място. За втори път идваме тук и нямаме търпение. На мега якото място сме. Просто утре гледката ще е велика. И понеже пристигнахме доста късно, сега си приготвяме вечеря. Какво правиш, Мити? Жестока вечеря. Инстантни нудли. Колко струват? По 60 стотинки парчето. Чай сипаме тук вода. Имаме си директно машинка. Направо си каква вряла вода. Мигоренк. Тук малко подправчици. И там. Просто не Олио. Може чили да си сложите. Ние няма да слагаме сега, няма да се запалваме. Не знам колко е окей да го отворям с уста, ама няма с какво го отворя. Олиото. Да става мазнотия. Вътъп. Това е сос все едно. Освен олио. На мен може би това ще ми хареса най-ново. Сега не знам кое е лютото, кое е това. Ето това лютото е тук. Значи всичко е за изсипване тук. А утре планът е да станем рано, да видим изгрева. Защото тук просто не знаете каква гледка ви очаква. И ние. И ние. Аз горе-долу имам представа. Да, виждали сме го на картинка. И рано сутринта си взимаме скутер и се впускаме в приключението. Отиваме на час и половина с скутера до едно много яко място, което ще разберете след малко. Как да се смеем? Айде. Забавно! Кадим да. Ако мухички раздигна и ги разбули и ги... Много тежък преход. Много добре изглеждаме. Да. Виждате ли този естествен хайлайтър? 400 стъпала. Първо надолу, после нагоре и долу се ходи и с реки. Да, И се стъпвахме държиш буквално за въже. май до над коленете беше по едно време. И да, беше много тежко, но просто уникално красиво, наистина Точно уникално. така, да. Ще видите следващи кадри, къде сме седнали да хапнем. Преди това, може би ще видите и кадри от самото място. Това е просто най-красивия ресторант ever. И най-красивия водопад ever. Издаде локацията вече. Ами хайде!
входа беше 150 000 рупии на човек, Като което това е... първо ни се стори доста, защото като сме били миналата година на други водопади, входа е около 15, 20, 30 максимум. Да, обаче тук е доста поддържано и е 150, както казах. И всъщност имаме личен гайд, Да. който ни води. Има няколко маршрута, между които може да изберете, защото всъщност водопадите са 3. И съответно, спрямо това колко време искате да отделите и кои искате да видите, нали, цената се покачва. 150 000 на човек е за средния пакет, като това включва 2 водопада. Единият е Секумпул, а другият е Hidden Waterfall, който не е толкова известен, защото може би Секумпул малко го засенчва, въпреки че на мен и той супер много ми хареса, защото беше в една като пещера от зеленина, наистина беше скрит и беше уникално красиво. Да, Много магично. точно така. Съгласяваш се. Съгласявам. Да. И пътят до тук, всъщност, забравихме Майко, най-важното. Толкова, че голямо приключение беше водопада, беше, обаче и пътят до тук беше скандален, защото ние като цяло сме отседнали в Кинтамани, което е на 2 часа, Толкова в най-добрия случай. Имаше много скутера, трафик. нали? Но имаше доста трафик, имаше един участък от не знам колко километра, 2-3 може би, който беше покъртителен. Да, мотора едва се разминават. Баили нагоре. Но просто си пазех живота, хора. Да. Давам газ отдолу и направо Да. се дига мотора назад на гума. Толкова е странно. Като цяло и на водопада исках да снимам докато ходим, но и там беше много трики, та нямаше как просто да държа себе си и да се пазя, защото аз по принцип съм доста спънат човек. Да. Да не започваме от първия ден с происшествията. Няма нужда. Кратка пауза, за да ви споделя, че в описанието съм оставила линк към моят travel guide за Бали. 64 страници, в които ще откриете цялата информация, която ви е необходима за планиране на пътуване до там. Включила съм буквално всичко, от необходими документи, визи, информация за транспорта, за времето, за културата, ориентировачен бюджет, което е доста важно за повечето хора. Също така трикове и лични препоръки за места за настаняване, ресторанти, забележителности, не толкова известни туристически локации, места, които си заслужава да се видят, такива, които не си заслужава да се губи времето за тях. Всичко това съм събрала в една интерактивна Google Maps карта с над 70 локации, за да ви улесня още повече. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала ми. Добро утро! Часът е 4:20 и за трети ден от 4 ставаме в толкова. Буквално в София не може да ме накарате дори в 7 да стана, но когато сме на пътуване, положението е друго, защото сега ни очаква една много яка гледка за изгрева и ви взимам с нас. Хайде! И пристигнахме. Пътят беше... Нямахме късмет, защото валя, но ние си имаме дъждобрани. Умряхме от студ, защото като се возиш нощем като цяло е доста студено. Бъдете винаги облечени. Аз даже ходя с сандали или чехли с чорапи, така че го имайте в предвид.
Тук сме на гледката и чакаме всеки момент слънцето да изгрее. Мястото е Сукалана Sunrise Spot. Супаласа, не е? Не, Сукалана. Май да. И има 40к на човек или 20? 40. 40к на човек е входа, като това, че включва кафе или чай, защото тук си има заведение, точно на Отлично. мястото. Поддържано И е място. доста поддържано, да. Супер е. И забравих да кажа, че всъщност сме единствените луди тук. Защото кой тръгва? Докато вали потъмно, Грани, че то даже и светкавици имаше, не просто валеше. Абе да. Но ще си заслужава, сигурна съм. Поне небето е чисто, няма облаци, така че все пак ще има изгрев. И вече сме в Улуато, затова слагам край на влогът от Кинтамани и ви очаквам в следващото видео. Включва ви се монтиращата Вики от бъдещето, за да ви кажа да продължите да гледате това видео, защото в Улуато я е мързяло и няма достатъчно кадри като за цял влог. Сега вече сме втори ден тук и отиваме към втори топ плаж. Вчера ходихме до... Защо спираш? Да обикаляш. Вчера ходихме до Паданг Бич, който има паркинг 2000 рупии на мотор, както и вход по 1500 рупии на човек, което малко повтори се от те пак е плаж. Обаче всъщност ще видите, гадайте след малко, как децата правили рунг през една скала и затова държа да може би да място и отида. Ето, трябва да казвам. Майко, тъмно. Разбирам защо има ход. Накъде е сега? Аха. Ето го. Ще се прибия. Така каза, че морето на таксията и копарския сърфър.
Пътчето е много яко, защото сме в някакви като затворени резорти, минаваме покрай тях. Супер широко е, има кръгови. Харесва ни за сега. Гледаме времето, може и да се малко. Но се надяваме, че ще се размине. Има легнали полицаи от време на време, защото има предупреждения, че минават по птички. Дайте да се засилвате супер много, въпреки че мястото и път е пред разполагане. Това е валяло. Да. То преди малко. Гледайте какви хубави пътища. Буквално почти навсякъде са такива, много малко места има, където са окей. Теглим пари. След плажа дойдохме до Улуато Темпъл, едно от най-емблематичните места на острова. Честно казано, като място ми се стори малко прехвалено, защото самият храм не е нищо особено. По-скоро впечатляващи са гледките и шоуто Кечак Fire Dance, което е традиционен местен танц. Входът за храма е 50к на човек, а за шоуто се заплаща допълнително 150к, като се провежда всяка вечер в 5:45 и 7 часа. Включвам се от Меласти Бич. Пътя до тук беше много красив и самият плаж е уникален. Буквално бих казала, че е един от най-красивите, на които сме били. Имаше вход 15 000 на човек и имаше някакви много странни неща на табелата. Да си плащаш примерно 500 000 за дрон или за камера, но ние не го направихме и си снимахме с апарата, така че нямаше никакъв проблем. Дрона не сме го вадили.
Всъщност, ние дори май не сме го взели. Да, забравихме да го вземем. Вчера бяхме на Томас Бич, а онзи ден на Паданг и общо взето съм впечатлена от плажовете в Улулата, защото нямах никакви очаквания, даже да не кажа, че имах очаквания да не ми хареса, но всъщност съм наистина впечатлена от плажовете, които има тук и това, че в Бали няма хубави плажове, всъщност не е вярно. Напротив, тук са много хубави плажовете. Водата е супер чиста, супер синя, има си заведения, има си диви плажове, всичко е много яко.